О, Чичо Даме в ефир. Разгъва. За съжаление, Бога да не мога да ви кажа какъв е. Защото аз самия не помня. Прекалено си пиян, може би. Може би съм прекалено доволен в момента. Охо! Благодаря ви. Дамян, че този път няма да правя грозни коментари. Пишете, бебе, сме направо изпънато. Благодаря ви. Това е за Ламов специално. Дамянчо, дано да е някоя хубава риба, защото че казват, те могат един костур тук на този клип и се чудат с какво да ни излъжат. Благодаря ви. Само хубаво. Пак Все още няма нищо. Дамянчо, няма да те учат, вече си станал прекалено добър. Ох, на Чичо. Ще зумна малко. Не зумвай да направим филм. Усмихни се поне за клипчето. Как ти се усмихна? Очите си ще ми виж. Не. Виж му чишки. Добре се. Айде сега се съртичи. Абе, сега ще ме кажеш пак ли ръкавицата да слагам? Ама после се прибираме, че много ми се пика. Ох, че се уплаших, викам, откачи се, мамка му. Много добре, браво. Абе, Дамянчо, значи казах ти, трябва да почнем да снимаме, за да има ефект. Дамянчо, с този як кръс, всички мацки ще искат да са с тея. Само виждам някакви балончета и доста дълбоко, но този път няма да е толкова лесно, си мисля, колкото на Ивайловград. Супер сме. Зумнах го. Човек, само ще си взема ръкавиците. Разбира се. Това е трапезния. Трапезния, не знам. Оставам пак за малко бутилката. Няма да се. И отново. Чакай се, да ги беше оправил. Направя съм и за моите ръце. Не са много удобни. Но сливам. Ето ви сте го найден, с страшна сила. Найден ли е това пак? Това е найден. Снимаш ли го? Да. Чудесно. Как се е закоптял, прекрасно. Кога си го различа? Чакай, че още не. Спокойно, не го пришпорвай. Не го взех. Който казах, значи просто не е шанса. Искаш ли? Не, чак, дай. Да, заснем. Можеш? Да. Ето да видите вичката как ги прави нещата. Държа ти го. Спокойно. Дай го фотоапарат. Спокойно. Останците само. Виж, горе се е забил. Да. Спокойно, вече. Бая се е забил. Спокойно, няма се пусне. Не пили го. Стой. Дръж го. Вичката иска да прави изпълнение. Благодаря. Благодаря ви. Ето го. Героя Heroes of the Day. Отново. Кажи нещо, маймунки, ти сега. Справихме се чудесно за пореден път. Успех, момчета, и на вас. Следващия път ви пожелавам по-голям. Мисля, че този път гарантирахме и второто място за момента. Айде, трето. Да не се хвалим. Айде да не се хвалим.
Супер, още Честито веднъж. ви. Благодаря. Хайде, стига толкова клипчета. Ето го и за сменя Дамян. И отново Отново. суменцето.